Здравейте, мои млади падавани! Отново сме с Darksiders 2. Моментът, от който спряхме да играем последния път. Това е епизод 4. И моята мисия сега е да отида ето тук и да говоря с Алая или Алия, не знам как точно се произнася все още. Или не съм си направил труда да я запомня. Да започваме. Тук не мога да си пусна коня, затова трябва да походиме малко. Та, това е някакъв древен свят на създателите, тия мейкърс, тия огромните джуджеподобни същества, които са древни, много-много древни, са създавали разни светове и какво ли още не, и оръжия, и тъна, и тъна. Та, те ще ми помогнат да... вау, това е готино. Те ще ми помогнат да докажа невинността на Лор и да съживи отново човечеството. Това е тяхното място, където живеят. Трайстоун се казва. Трайстоун, троен камък. Това е Трайстоун, ще го наричаме. И аз трябва да говоря с Алия. Значи, винаги е хубаво да чупите крейтовете, защото в тях има отвари, пари и разни едни емблеми, после трябва да закупуване на айтеми. Та той тук не е противник са. Той е един от тия мейкърите, който ме тренира. Смисъл, той ви срещу злато, той ви дава разни комбота, които са много готини. Като е това ми любимото. Само не мога да го пусна в момента. Аре бе. Добре. Още не съм го взел за това така. Така, добре. Ще ги разбия тия всичките. Пуснат колкото може повече злато. И ще говорим с този големи. Добре. Така. Ела е, пич. Да. Nor can you harm it. You can only kill those it has claimed. Every blow I strike against corruption is a blow against my own people. Muse on that, Ryder, for you mark me as a coward. Може да се биете с него, нали, да си тренирате разните умения, но аз сега ще видя какво мога да си купа от него. И това е първото нещо, което е безплатно, ще го взема. И за всички останали ви иска пари, като най-скъпото е 10 000. И ви показва и контролите, ако искате, нали, да знаете за кое да събирате аджиба и така нататък. И той ми даде ново комбо, което е много яко, ето го. Така да мятам сайта и той се върти и прави масивен демидж на противниците. О, пропусна съм злато и поушенка. Добре. Та сега ще отида да вземе ни айтеми, които са дадени като начални разни айтеми, които са само добри в началото, но след това се намират по-хубави. Трябва тук да дойда при този Serpent Scroll. Това е като, не знам, като алео майката, почта. Това е ако си купите DLC на играта, тук ще видят също още айтеми. Та са, ще взема айтемите от тия писма. И ще ги изтрия. Защото като съм взел айтемите, не ми трябва. Така. Добре, всичко взех. Ме. Така. Те са разни айтеми за... Ето саш Angel of Death сайт взех. Angel of Death Body Armor. Angel of Death Boots.
Angel of Death Gloves, Angel of Death Shoulder Piece, Angel of Death, Shadow of Death Sight. Значи дава ви, това което ви дава са три комплекта с екипировка и оръжие за трите билда, които мога да си изберете. Това ще рече Бует, Сисо Харбинджер, Некромансър и ако искате някаква комбинация от двата стила. Но аз ще го играя само Харбинджер, защото ми харесва да ходя да бия наред с чите противници. Angel of Death комплекта ви е за Harbinger, Shadow of Death е за Necromancer, Maker, там Maker седи какво си, това е за, нали, смесицата. Айтемите, ето ги, те са за по 5 левел, виждате тук долу пише. Показва ви Damage и такова, аз ще бъда с Angel of Death сайт, с които ще са добри за много кратко време, след това ще си намеря по-хубави. Разни айтеми ви дава, обаче от тях ви препоръчам. Зависи от стила ви на игра, аз обичам това, с което Форт мириш да е бързо. И това Mortis е добър. The Dark Towns също са добри. Зависи да искате да ги замразявате и така нататък. Тук шоудър писовете, броните, ръкавиците и бутушите. И това е цялата работа. Та сега отивам да говоря с Алия. Да видим тя какво ще ми каже. Евота. This is a Maker's Forge. Nay, the Maker's Forge is lost to us, silenced by the hands of corruption. But in its depths we once crafted the Dark Towers of Hell and the cities of Hell. Легендарен такъв на ковалния място, което се нали смисъл Forge. Там като правят оръжия легендарни и така нататък, и той не бачка. И моята задача ще е да освобода огъня на планината и сълзите на това беше на бащата, което ще рече просто една лава, специална лава и една специална вода, за да мога да им позволя на тия пак да си правят разните там оръжия и специални предмети и така нататък. И тя ми каза, че ако оправя форджа, ще успея да, нали, пеща, ще успея да отида до дървото. И тя ми каза за един гигантски нещо като пазител. Добре, са, първото нещо, което трябва да направя, ще питам за това Cauldron. Cauldron, това е лавата, където са да огънят на планината, ето Fire of the Mountain. Та също мога да ми продава неща. Обаче трябва първо да освободя, смисъл първо да пусна лавата и тогава, нали, в огъня на планината. И чак тогава ще мога да пазарувам от нея оръжие и брони и да й продавам разни неща. И он е големия там, дето блъска и е брат, но той не говори много. Говорил само с... едва ли не с чука и наковалнията. Така. Затова сега отиваме ето на там, те да ми отворят портата и аз да ходя да оправя нещата. Тук няма никъде скрити неща. Не скачате долу, ще умрете. Така де. Мога да е да... Мисля, няма да умрете, но просто няма там какво се търси. Добре, имам 1500 арапич, отваря ми вратата. Mm-hmm.
mine, I ride to the cauldron. Well, if you fancy your corruption waist deep, that's as good a place as any. You know, there's a reason this gate is here. If you were a friend, I wouldn't let you pass. But давай, давай, отвари шибаната. Добре, добре. Сега го питам за последни насоки. Mm-hmm. But one so clever as yourself will surely elude them. Добре. Добре, сега той трябва да отвори портата. И аз трябва да отида до първото място, което трябва да посетя. Е това там вляво. Трябва да направя така, че оттам да потече лавата. Айде, пичове! Да тръгваме. Така. И сега вече де-факто почвам да играя, нали? Вече не е туториал ниво или нещо такова. За просто отивам, правя нещо, връщам се като ми да направя нещо. Така в началото. И така нататък. Ще видим какво става. Вие се качим лево, нали? Нормално, нормална игра. Но пък е много готи. На мен лично много ми хареса. Това деф е някакъв брутален изрод. Та, това е corruption. Това е някакъв много, някаква гадория, която пази пътя към дървото. Значи аз трябва него да го премахна, за да мога да отида до дървото. Както виждате там в далечината е дървото, нали, на живота. Обаче докато не го премахна е тая гадория, не мога да отида до дървото. Да направя каквото и да е. И тук вече мога да си пускам коня и аз трябва да следвам, както виждате на минимапа, това жълтото. И пътя ми е натам. Има спид някакъв, който е... не е постоянен, има, виждате, има лимитед. После се призарежда, нали. И сега сме в следващата зона тук. Прави аутосейв и продължаваме да яздим. Да видим сега The Weeping Cry. Какво трябва да се прави тук? Така... добре. Вече мога да сляза от кони да разглеждам. Значи винаги трябва да разглеждате.